Българската риба от Станислав Стратиев. Българската риба е ни риба, ни рак. Когато няма риба, и българската риба е риба. Тя е най-мълчаливата риба в света. И си знае защо. Черно е не само морето, в което живее, но и тиганът, в който я пържат. От векове българската риба се лови на чужди въдици и се пържи в собствената си мазнина. Тя се ражда попче, живее като цаца и завършва като калкан. Съвсем сплескана. Още преди да се роди, българската риба е загубила Бяло море и Охрид, Босфора и Дарданелите, затова е интернационалист. И пасе трева. Нито една българска риба не си знае гьола. Тя плува най-добре в мътни води. Когато тежи над 1 грам, обикновено се мисли за рибатон. Когато пророк Йона престои 3 дни и 3 нощи в отробата на българската риба, той излиза оттам сиромах Лазар, защото му взимат по $300 на час. Като за офис. Българската риба не се яде с пръсти, нито с вилица, а с друга българска риба. Виното, с което се яде българската риба, се пие от чаша, направена от черепа на нейните врагове. Българската риба се обединява единствено в консервна кутия. Гръбнакът на българската риба е политически. За нея дружбата е като слънцето и въздуха за всяко живо същество. Това, което другите народи са направили за 100 години, българската риба трябва да направи за 20. Тя трябваше да се прави не само на риба чук, но и на риба сърб. Без да бъде златна, тя изпълняваше всички желания на дядото и на дъщеря му. Исус с 5 риби нахрани 5000 души. 8 милиона български риби храниха 8 души. И чорапите им пак кърпени. Българската риба е най-опушената риба в света. Тя съдържа не толкова фосфор, колкото фосфати. Българската риба се вмирисва от към опашката, според тези, които я управляват. От 3 български риби се получават 30 политически партии. Българската риба е българоезична. Тя е най-демократичната риба в света. Преди тя е била дънна, а сега е летяща. Хайверът на българската риба е червен и син, но обикновено я пращат за зелен хайвер. Всяка българска риба мечтае да стане капиталистическа акула. Пътят на българската риба към Европа и към света минава не през Босфора и не през Вашингтон, а през Тигана. Край.